Здравейте хора, аз съм Крис. Аз съм Стефан. Това Аз е. съм Кристиан. И днес ще ни задават въпроси и който не познае ще яде малко от това. Камбурче. Да. Към. И накрая, нали, на последния въпрос, който не познае, ще го изяде цялото. С семките даже. Всеки ще мине през 3 въпроса. Да. И нека да започваме. Този е първи, аз съм втори, ти си трети. Давай. Кога е създадена азбуката? Махнете. Към. Махни. Доколкото учихме, то го учихме по средата на годината. Сега сме вече лята на канца. Кога е? Забравих, бе. Кога? Забравих. Добре, Демет Забравил не знаеш. е. Не знаеш. Сега ще ядеш люпчушка. Давай. Давай. Малко повече. Ама той, виж колко много. Добре. Ето, вижте, ако не мисля, че ви лъжем. И задаваме въпроса. Кристияне, Да. като играха за европейските квалификации, България победи ли Франция или Франция победи България? България би Франция? Не, Франция би България. Позна. Въпреки, че се обърка, позна. Третия въпрос ще бъде към Стефан. Стефане, България победи ли Холандия? Да. С колко? Сега с колко не знам, ама знам, че победи, то с мач гледах. Мисля, че Позна. беше 2-0. Позна. Точно така. Няма да яде чушка. Сега ще задаме въпрос на Кристиян. Кристияне, кой е най-известният ютубър? PewDiePie. Позна. Браво. Кристияне, кой беше На полуфиналите. на полуфиналите на Шампионската лига тази година? Ювентус и още един отбор. И ти трябва да познаеш. Макар че не го знам, ще предположа нещо. Не знам. Мисля, че е Байер Мюнхен. Не. Хапвай чушката, Кристияне. Цялата. Дъвчи. Че каре, бе! Ма дъвча малко я плюя. Добре, ама... Няма. Дъвчи, ама без Няма да я гълтам, стига. Дъвчи, аз ще кажа го Ама не, веднага да хапнеш после да я... Да. Не, няма. Айде, дъвчи. Давай. Дъвчи поне Айде. 10-20 секунди, човек. Давай, де! Бред. Че си им са карали. Давай! Давай. Седе, човек! Аз си мога откъсна. Човек не мога да я лапни. Айде бе, страхно. Хапвая. Сега да чакай, хватиш Хапвая. Кристияне. Еми това да го махна. Кристияне. Лапай. Бъде с мене. Криза майка, че обичаш. Дано брат Пулев да бие, брат бие Пулев. Мамо, обичам те. Давай! Давчи. Да се стига за очите. Гадно ли си? Гадно! Не, чето, няма! Ще държиш. Бето ли иначе? Сега Кристиян падна и останаха двама. Който сега изяде... Махай се. Ставай, бе! Сега ще питаме двамата момчета. Кристиано Роналдо, португалеца, на колко години е? Ти си първи, Кристияне. После питаме Стефана. Имаш 10 секунди. 2, 3. 4, Аре, ти пък е толкова. 5, 32 май. не позна. 6, Стефчо, не позна.
Сега си Стефчо ти. На 30. На 30. Не. Не, и двамата ядете чушки. Кристияне, сега си ти. Аре, бе, имаш време, бе. Да, бе. На колко години? Да. Знам на колко. 33. Не. 29. Не. Не, ние 28. Не. Стефане. 34. Аз мисля, че има. Кристиян. 30. Колко е? 35. 27. Не. 30. Ама стига. Направо да ядем. 38. Направо. Ти лапаш направо цялата, аз Ти ядем. лапам. утре си как 38, бе? Той колко тати то са? Да, хора. Лапе я цялата. Първо е Стеф. Първо се той. И отговора е... Аз съвсем малко ще закота. Отговора на въпроса Кристиано Роналдо е на 31 години. Меси е на 29. Добре. Роналдо е с 2 години по-голям. Давай. Сега лапайте чушката. И двамата. И нека да Защото започнем. никой... Какво Не е? знам. Чувам и първия грешен въпрос. Лапа малко. Не, сега всички- Цялата и двамата. И двамата Защото не по цели познах ти. чушки. Давай. Аре, бе. Ти добре ли си, бе? Махай се! Напусни! Ако ти е люто Не и ти ли да тива? Не ти ли да тива? Няма се Симон? насълзиха очите. люто ли ти е? Кажи, ако изплюй го, ако ти е люто. Горе-долу само, че ми е гадно, Насълзикайте се очите, бе. но не ме е люто. Няма да пия отдам. Дъвчи. Ти да, 10-20 секунди колко там. Дъвчи. И ако ви е харесал клипа, хора, натиснете лайк бутона и се абонирайте за нашия канал. И до следващия път.